Божо е един от малкото IT хора, които се навиват да се занимават с законодателство или по-скоро с държавните органи, и така е по-правилно да го кажем. И аз съм много благодарен, че той се навива всяка година да ни разкаже после как се е сблъскал с тия неща, какво е открил и с какво се е преборил. Надявам се по-нататък и други хора да поемат неговата инициатива, така че да можем все пак да направим едно добро електронно правителство в бъдеще и някакви такива неща, които са в наш общ интерес. И така, Божо. Да, здравейте. Това таймер част ли да си го пусна тук или то ще тръгне само? Пуснах си го. Идеята на организаторите аз да говоря неделя сутрин беше може би да събера малко повече хора, което горе-долу се получава, виждам, така че бива. Аз ще ви говоря за отворено законодателство. Първо, съвсем кратко за мен, аз съм си програмист, т.е. продължавам да бъда това, продължавам да работя като програмист и докато бях съветник на вице-премиера за електронно управление, пак по същото време работех и като програмист, така че не съм забравил нищо. Релевантно към тази презентация е това, че съм съавтор на няколко закона и наредби, т.е. реално съм творил норми и законодателство, така че знам какъв е процесът отвътре. От съвсем скоро и аз станах ентерпренер, да съм фаундър в това нещо, което е написано там. И в Twitter и два блога съответно мога да ме намерите. Сега днес ще говорим за нормативни актове, което звучи много скучно и бюрократично. Нормативните актове, това е едно събирателно определение за закони, кодекси, наредби, правилници, инструкции, постановления, решения, директиви, регламенти и още може би неща, които съм изпуснал, които всъщност уреждат нормите на поведението в обществото. Какво имаш право да направиш, какво нямаш право да направиш, какво трябва да направиш. Аз ще говоря основно за закони, тъй като те минават през Народно събрание, останалите неща минават само през изпълнителната власт или през местната власт, но много от нещата, които ще кажа, важат до голяма степен и за останалите нормативни актове. В момента има над 300 действащи закона, доколкото ми е известно, като тенденцията е те да се увеличават, което е кофти. И заради тази тенденция за увеличаващи са нормативни актове, става все по-сложно за обикновения човек, а и дори за юристите да ги обхванат всички. Няма юрист, както няма програмист, който разбира Python, Ruby, Java, Scala, Go, има да е сигурно, но не е опитен с всички от тях. Така и няма юрист, който да познава всички закони в детайли, да може като го питаш, той се занимава примерно с обществени поръчки и с ЗОП, и ти като го питаш по наказателния кодекс какво се случва и той да може да ти каже веднага. Не, ще трябва да ходи, да чете, да проверява. Колкото се увеличават тия закони, толкова става по-сложно да се ориентираме в правното поле. Също така измененията са доста чести. Направих един анализ с крейфване на сайта на парламента, кой е вносител на съответния законопроект и колко символа изменя, което не е добра мярка, но е горе-долу дава представа. То от 2009 до 2016 са изменени, има 660 законопроекта от Министерски съвет, т.е. изпълнителната власт има законодателна инициатива и може да предлага изменения на законите и отделно 180 от народни представители с доста по-малко обем като символи. Но законодателството се изменя постоянно. Намират се нови дупки в законите, запушват се нови дупки в законите, създават се нови дупки в законите, които след това отново се запушват и така нататък това върви, като пачват се нещата. Лошото е, че някъде вулнерабилитетите са търсен ефект, но това е друга тема. Сега, до тук всичко може да звучи трагично скучно, едни хартии, едни бюрокрации, едни нормативни актове, 300 закона, членове, алинеи, какво изобщо занимавам с това, но всъщност е важно, защото не мога да мина без латински цитати в лекция, свързана с правото, но незнанието на закона не е извинение за неговото неспазване. Тоест това, че ние не знаем, че в член 45а, алинея 3.7 се казва нещо, то когато го нарушим, ние все пак носим административната санкция или дори наказателната. Позволява да си отстояваме правото, тоест когато примерно мобилен оператор или който да е частен субект реши да се възползва от нас по някакъв начин, както видяхме вчера с GDPR, доста от обработващите лични данни в момента с сегашните си практики биха нарушили новия регламент и е хубаво ние да знаем новия регламент, така че да можем да си защитаваме правата, да сигнализираме на комисия и така нататък.
много е полезно да си знаем правата и затова законодателството трябва да е достъпно до нас. И също така е крайно време да влезе в 21 век, защото наистина тия хартии са нещо от миналото. В Древен Рим може би е било окей с малко закони, малко хора, които ги тълкуват и ги прилагат, но в мащаба, в който нещата се случват днес и, както казах, се увеличава броя закони, то това вече не е много устойчиво. Сега как се правят законите? Както е казал Бисмарк, законите са като наденците. По-добре е човек да не знае как се правят. И законодателният процес, т.е. от момента на идея за закон до неговото приемане, моята първа реакция е ох. Защото това, което съм видял, е много неоптимален процес, който включва много ад-хок действия. Да, той е регулиран с закона за нормативните актове, обаче как точно се случва това нещо технологично и като процес е, често законът се заобикаля, ще видим след малко как върви горе-долу, но както каза, законодателна инициатива имат Министерски съвет и Народно събрание, общо взето. Законодателният процес е различен, когато идва от Министерски съвет е малко по-стриктен и строг, но цялото нещо минава през едни работни групи, едни комисии, едни обсъждания. И това нещо води до предложения тип колянце. В смисъл, днеска са се събрали депутатите на комисия, един казва, бе, тук член 14 съвета го е предложил вносителя от Министерски съвет, не ма кефи, дайте да му сложим там една думичка. И някой някъде записва или всъщност по-скоро води запис на едни големи лентови устройства от 60-те години в Германия, немски, които и до днешен се ползват, почват да им свършат лентите, между другото, ма си имат запас. И след това това нещо се чува кой какво е предложил. И се стига до случаи, включително, колеги, дайте да пуснем записа на сред заседания, за да видят какво са гласували малко преди това, защото то има ефект върху това, което се е случило след това. И това е реален случай от гласуване на изборния кодекс. В 11:30 вечерта председателя каза, спирам заседанието, отиваме в стаичката да пуснем записа, защото не знаем какво гласувахме преди 2 часа. Процесът е докладите на комисиите, т.е. когато има администрация в Народно събрание, която представя доклад. Има работна група, която е работила по законопроекта, има предложения на депутати, които се отразяват в същия този доклад. И цялото нещо, track changes, не му стига. Защото имаш много хора, които са правили предложения, много видове предложения за изменения на оригинално внесения текст. И съответно там track changes не е достатъчен и се появяват едни цветове от лилаво до оранжево до синьо, които са омазани по целия документ. Тук там е болт, тук там е италик, някакви въпросителни. Това нещо, като го види човек, се загубва тотално как върви този законодателен процес, бе чиста наденица си е. Кой какво е прочел и какво е гласувал, също не е много ясно. Нали, обикновено се гласува партийно и дисциплинирано, каквото каже председателя, това гласуваме всички, ама накрая, ако питаш депутата какво е гласувал, той не може да ти каже. Също така има някои гранични случаи в сегашния процес. Например, ние внесахме два законопроекта, които зависеха един от друг. И беше много важно кой ще бъде прият първи, но това няма как да го знаем, когато го внасяме. Изпочава един такъв race condition, в който ти нямаш условност или нямаш зависимост от бранчове, един да е бранчнат от другия, например. Ами, гледаш кой ще мине първи и после се надяваш, че администрацията на парламента ще внесе съответните корекции в другия. И даже може в мотивите да им го напишеш, а бе, тук ако то се приеме първи, тогава направете това. И това е една много ад-хок, неформална комуникация, която не е лесно проследима. Обаче има и плюс на законотворчеството, и то е, че е като програмирането. Тоест, хора като нас могат да си го представят сравнително лесно с някои приближение. Дали не е съвсем същото, разбира се, защото с естествен език се работи и с правна рамка. Но правото и законите са един формализиран език на практика. Тоест имаме не обикновена реч, която всеки може да се изказва както си иска, имаш някаква формализация. Тя не е толкова стриктна, колкото програмните езици, разбира се, но до някъде. Имаме спецификация как се правят закони и това е закон за нормативните актове. Там се казва какъв е процесът, как се пише, на какъв прост, трябва да се пише на прост език. Всъщност това е и аргумент за първата част, че всеки трябва да може да разбира законите. Законите не са за юристите да ги разбират. Законът за нормативните актове казва, че те трябва да са четими от дори човек с средно образование и да ги разбира. Това, разбира се, не е съвсем спазено, но така. Имат някаква предефинирана структура. Тоест, нали, програмите имат методи, класове, променливи и така нататък. Тук имаме закони, секции, членове, алинеи, изменителни разпоредби, някакви административно-наказателни разпоредби. Някаква предвидима структура има, която е горе-долу се спазва във всички закони. Има цели са минимизиране на повторенията. Тоест,
в редки случаи се копипейства един текст на закона няколко пъти, но в повечето случаи се реферира просто към... Ами тук се изпълняват условията по член 3. В член 6 трябва да изпълним същите условия, ами съгласно условията по член 3 правим друго нещо. Нали, ако има едно условие, то може да се преизползва на много места надолу, като просто го реферираме по член 3. Имаме описание на правила за поведение. Например, имаме ифове и цикли. Нали, ако нещо се случи, то трябва другото да се случи. Или за всяко юридическо лице, регистрирано по закона за юридически лица с нестопанска цел, трябва да подават финансови отчети. И това е един фор, който буквално всеки трябва да си изцикли. Не е точно директна метафора, разбира се, но е окей. Имаме и версии на законите, и дифове, за което ще говорим след малко и което всъщност е най-важното. Имаме код ревюта до някъде, тъй като тия закони минават през някакви обществени обсъждания и минават през междуведомствени съгласувания. Тоест, когато едно министерство предложи закон, всички останали министерства трябва да си кажат мнението. Така, тук в член 17 не ни харесва тази разпоредба, защото ще ни щупи на нас е този процес вътре в министерството. Тоест е чисто код ревю, просто low review. Има доста легаси. Легасито е, нали, любимия ми закон е закон за административни нарушения и наказания, който от 86-та година, не, 68-та даже, и от тогава е претърпял много изменения, но неща в него са останали, като например за неспазване на там, вместо административна санкция, лицето се наказва пред трудовия колектив, в който работи. Това в момента е действащо законодателство. Така че имайте предвид, че може пред трудовия ви колектив да бъдете наказани. Също така, глобата е 2 лева и се събира в полза на държавната спестовна каса и това е също действащо законодателство в момента. Така че има доста легаси в законите. Сега, когато човек се сблъска с законодателство, вижда неизменно едно съкращение, което е ЗИД. И сега какво е ЗИД? Не е стена. Това е закон за изменение и допълнение. Това е всъщност всяко изменение от всички тези изменения, които казах преди малко, 600 от Министерски съвет, 130 от народни представители, всъщност те са отделни закони. Всеки закон, т.е. всяко изменение представлява закон сам по себе си. И то е закон за изменение и допълнение на съществуващ вече закон. Което реално прави тези закони за изменение и допълнение дифове. Те прилагат един диф върху вече съществуващото тия текст на закон. Първия оригиналния закон, когато той се създава, е initial commit-а, където всичко просто се изсипва наготово. И после всяко следващо е просто един диф. Ще видим след малко как изглеждат дифовете. И тук е много важно нещо. Изменителните законопроекти, т.е. изменителните закони, срещу консолидираните версии на законите. Това, което ние четем като хора, са консолидираните версии на законите. От член 1 до член 1, кой си изменени, т.е. всички дифове приложени към началната версия до текущата версия. Това е консолидирана версия, обаче тя е една фикция всъщност. Тя не съществува в закон за нормативните актове, тя е една имагинерно нещо, което съществува по смисъла, че имаме всичките закони, всичките дифове, но то не съществува като правно понятие, което създава проблеми. И ще видим след малко какви. Така изглежда един закон за изменение и допълнение, примерен. Имаме параграф 1, създава се нов член 33а. Що 33а, що са тия буквички? Защото ако разместиш, ако между 31 и 32 добавиш нов 32 и надолу разместиш номерацията, чупиш всички референции навсякъде, във всички други закони, които препращат към този закон и цялата съдебна практика, която препраща към членове на този закон. Затова, когато добавяш нови членове, не може просто да разместваш номерация, трябва да добавяш буквички. 31А, 31Б, стигали са до Ш, мисля, че съм виждал да стигат. После не знам какво се прави, но... да. Стига де. Втори параграф, създава се ново изречение, след думите се добавят думите. Тоест имаме такова много писателно... Ще си спра интернет. Така. Имаме описване на дифа, но не толкова строго формално, ами с думи. Имаме някакво пренареждане на алинеи, т.е. това, което важи за членовете, за алинеи е по-допустимо, т.е. настоящите алинея 2 и 3 стават 3 и 4, ако систематичното място на новата алинея, която създаваме, е наистина след първата. Но и това е по-добре да се избягва. Има mass replace, навсякъде думите еди кои се заменят с думите еди кои си. Има
изменение на други закони. Т.е. на края на вашия закон добавяте още едни параграфи, които пише в ери кой си другия закон, който е свързан с този, дето аз току-що изменям, се правят етия промени. И също така има отложено влизане на законите в сила. Нали, ние сега ще приемем един закон, но той ще влезе в сила след 2 години, както с GDPR, например, вчера. Законът е прият 2016, пък ще влезе в сила 2018. Защото някакви хора трябва да се подготвят за спазването на този закон. Та, стигаме до основния въпрос, отворени ли са законите? Отворено ли е българското законодателство? И отговорът е не. Моят отговор е не. Държавен вестник е публичен. Държавен вестник публикува всички тия дифове, всички приети закони за изменение и допълнение, всеки петък или всяка сряда, или зависи там как се случи, има извънредни броеве. Но той ги публикува в PDF. И той публикува изменителни параграфи в PDF, което е тотално безполезно за крайния потребител. Консолидирани версии, публични, от държавата няма. Също има доклад на Финландското правосъдно министерство от преди няколко години, който казва, че в Европа са три държавите, които нямат публични консолидирани версии. И това са България, Гърция и Ирландия по някаква причина. Може би други държави просто са поизлъгали малко, че имат. Примерно в Словакия колегата, който сте на първия ред, каза, че и при тях е такова положението. Т.е. държавен вестник се публикува като дифове, но консолидираните версии ги няма точно. Може би някой е излъгал, че ги има. Но така или иначе сме назад в това отношение и законите не са публични. Изменителните текстове са напълно безполезни за нас. Да ходим да си прилагаме дифове към закони, които съществуват от 20 години, е безполезно. Къде има консолидирани версии? Все пак някакви хора работят с тия правни текстове, с тия правни норми. Има в системи, в правно-информационни системи, като Siela, APIS, DAXI, LACORD, Expertis, тези съм намерил, може би има и други. Нали, те са доста полезни, има какво се желая като функционалност. Нали, аз като програмист съм успял да ги изкарам малко на ръба. Имат интересни search функции някои от тях, т.е. мога да правиш с OR, с AND, да си комбинираш неща, което съм нямам някой юрист да го е ползвал, но има. Но те са платени. Сега, тук трябва да отбележа, че те не са лошите. Тоест, в случая тия фирми, които искат да им се плаща за достъп до консолидираното законодателство, не са лошите. Макар, че понякога такъв е сентимента на подобен анализ, но има доста ръчен труд по консолидирането на тия закони. Тоест, те не са взели просто нещо безплатно, което да продават, ами са се разровили, особено в хартиени архиви отпреди, защото тия закон за изменение и допълнение в Държавен вестник е в PDF от 2009, но преди това е било на хартия. И някакви хора са разровили в тази хартия, може би са го осярнали, може би са го преписали, може би са взели някакви архиви и са приложили всички тия закони за изменение и допълнение, докато стигнат до някаква консолидирана версия. Другото, което тия системи дават, всъщност е връзка на законите със съдебна практика. Това е много полезно за юристи и рядко е полезно за широката публика, така че то е наистина една добавена стойност, която си е услуга на свободния пазар. Така че те не са лошите, да, в момента са единствените, които предоставят реално консолидирани версии на законите, но ще видим след малко как евентуално мога да се колаборира с тях. LexBG е безплатно. Да, това е факт. Той отново е частна услуга, която се базира на законите на Siela. Там обаче никога не си сигурен дали версията е up-to-date. Има случаи, в които не е осъвременявано след последните изменения и ти не знаеш аз сега актуален закон ли чета или някой от преди 2 месеца, който вече не е актуален. Също така липсва историческа информация. Нали, тя не е нещо, което всеки ден бихме използвали, но е хубаво да видим все пак как се е изменял закона и дори каква ще бъде негова бъдеща версия. Тоест какво ще трябва да спазваме след 2 години. Имало една много интересна юридическо лице към Министерски съвет, редакция на нормативни актове. Тя е правила това, което правят Siela и APIS, и то е издава консолидираните версии, т.е. прилага всичките дифове и издава консолидирани версии, само че това нещо цялото на хартия. Как се е случило това нещо? Ами, продава едни класьори с текуща версия и после всеки месец се изпраща странички, с които да си замениш в класьорите. Това е плайване на пач за бедни. Разбира се, тази редакция, тъй като е била доста с този изостанал метод, е закрита 2009, което от тази гледна точка може би е правилно решение, но всъщност
е можело просто да бъде преструктурирана така, че да използва информационни технологии, вместо да бъде закривана. Е спорно дали е добре да е била закрита тази редакция. Всъщност има решение на Върховния административен съд, който отменя закриването на тази редакция. Обаче това нищо не значи, защото тя не е създадена наново. Нищо, че съдът е отменил нейното закриване. Така че да, спазването на законите, чек. По света има отворено законодателство. Най-любимият ми пример е UK, където Legislation.gov.uk предлага пълнотекстово търсене, сравняване на предишни версии, всичко, което бихме искали да имаме, и е публично, и е от държавата. Поддържа се от агенцията по архивите при тях. Естонците, освен че законодателството им отворено, е и преведено на английски, което е супер полезно. Когато готвихме, например, предложение за изборния кодекс, за електронно гласуване, разбира се, погледнахме естонския закон. И беше много удобно, че е на английски, а не на естонски. Тоест не само на естонски. Нью-Йорк, щата, също щатските закони си ги публикува в отворен формат, дори са достъпни през API. Германия има един опит за качването на законите в GitHub. То е еднократно усилие, което се е случило, т.е. някой е взел текстовете и ги е насипал в едно репо, което се е един непипано от тогава, но все пак е някакъв опит. Сега тук идва въпрос с авторското право. И сега, който е чел закон за авторското право и сродните им права, ще каже, да, има върху нормативните актове няма авторски права. Те са изрично изключени и никой не може да каже, този нормативен акт е мой. Тоест, АПИС, примерно, не може да каже, аз публикувам този нормативен акт и той е моя собственост и ти, ако го използваш, аз ще осъдя. Обаче, има авторско право върху базите данни, което е компилацията от всички тия закони, т.е. всички тия изменителни разпоредби. И тази компилация, кулминираща в консолидираната версия, е база данни, която подлежи на защита от авторско право. Има дело, което е доста популярно дело, АПИ срещу Лакорда, когато един бивш служител на АПИС напуска, може би открадва или не открадва данните, т.е. консолидираните версии, и създава Лакорда, която предлага същата услугата, АПИС ги съди съответно. И сега какво е решението на съда, ако гугълните, няма да разберете, защото всяка страна казва, ние спечелихме. Но е факт, че тези правно-информационни системи слагат маркери, някакви съзнателни грешки тук-таме из текста, така че да мога да се види, ако някой ти използва нормативните актове без твое разрешение. Аха, ти в член 17, алинея 3, там буквичката А ние сме заменили с A, при тебе е така, значи си копира от нас. Сега, дали не можем, тъй като всяко министерство публикува своя закон или своите закони, свързани с неговата дейност, на сайта си. И ако ги съберем от там, като ги скрепнем, всеки от тях ползва различна правна информационна система и можем да получим база данни, която обаче сме взели от публични органи, която ще има съответните грешки, обаче те ще бъдат разпределени в зависимост от това, коя правна информационна система ползват. И не е сигурно дали, ако съберем така база данни от консолидирани версии, тя ще попада под защита на авторското право за база данни. Това е някакъв много граничен случай, който ще трябва да изследваме. Но въпросът е, наистина, в крайна сметка, вместо да правим тия странни неща, не може ли просто държавата да публикува всички консолидирани версии? И в идеалния случай би трябвало. Обаче, за съжаление, не го прави и в момента ситуацията е това съкращение, което няма да разшифровам, но е доста кофти за крайния потребител. Но юристите се оправят, защото имат правилни информационни системи, канторите им плащат съответните такси, всичко си е чудесно, тя така иначе им трябва заради историята, заради съдебната практика, но за обикновените граждани надяват се LexBG да не е паднал. Аз, между другото, като писах лекцията и отварях някакви закони, LexBG падна. Беше така някакси символично. Ако целият този процес трябва да го направим от начало, да забравим цялата тази хартия, да забравим целия процес на track changes, цветове, на предложения на колянце, на работни групи, които пишат върху документи, които си пращат по мейл и после някой трябва да ги обединява дори в рамките на работната група, едно пълно мазало. Как бихме го направили, ако трябва да го дизайнем от нулата? Компонентите, които би имал една такава система, са много, а всъщност тези, които са в Bold, са нещото, което според мен трябва да се направи първо, но законодателният процес може да бъде изцяло електронизиран. Има проект за това в пътната карта за електронно управление, който с плаха надежда съм написал там за далечно бъдеще. 2018, но това значи далечно бъдеще на практика.
с който да се, т.е. да имаме електронизиране на нормотворческия процес. Да може работната група да работи в един споделен документ, който всеки да се вижда какво е коментирал, какво е предлагал, какво е приемано и какво не е. Съответно, това нещо да се предвижда в рамките на системата за код ревю, за междуведомствено съгласуване, да се публикува за обсъждане с гражданите, които също да виждат кой какво е предлагал и какво не е предлагал. Това нещо да се засилва после към Министерски съвет, а не Закона за електронното управление, колкото и да е иронично, една вечер го разпечатвахме, за да бъде внесен. Колаборативното нормотворчество е, според мен, важна стъпка напред, но това, което е в Bolt, е да направим един модел на данните. Данните, т.е. правните норми, трябва да бъдат моделирани в по-машинно четим и машинно разбираем вид. Ще видим какви са опциите за това, но това е абсолютно задължително, защото в момента работим с някакви текстове просто, които подлежат на анотиране, подлежат на формализиране, но това не се е случило с тях. Най-важната и най-трудната част е автоматизираното генериране на консолидирани версии, за което ще говоря след малко. Но най-полезното, в крайна сметка, в което ще кулминира тия стъпки, е свободен достъп с API, с връзки между законите, с исторически преглед върху това какво е било изменено през годините за гражданите, в крайна сметка. Та, всичко това звучи много просто. Да, има някакви изменения, които се прилагат едно след друго, получава се консолидирана версия. Ето, Git, ползваме Git, всичко се решава. Това е един от аргументите, поради които не ползваме Git, тъй като юристите не биха ползвали Git. Той е гаден инструмент за нормални хора. И представим си как някакви юристи се обсъждат и не казва, аз си ребейсни член 3, че тук нещо при мен е. Нали. Това е някаква фикция, която няма да се случи. Но всъщност не е толкова просто. Т.е. Git не е достатъчен инструмент за това. Това не е мое мнение просто, това е мнението на бившия шеф на въпросната дирекция в архивите в UK, които поддържат законодателството. Те са изградили тази система, обмислили са да ползват Git, но се оказа, че не е достатъчно. Първо, компонента ползваемост, ясно, юристи няма да ползват Git, т.е. никой не е програмист, няма да ползва Git, дори програмистите имат затруднения с това. Обаче имаме други осложнения, като например текст в даден момент не е същото като текст в сила в даден момент. Тъй като имаме отложено влизане в сила на някои разпоредби и в един момент това, което е в мастър, какво е? Текста към момента или текста в сила към момента? И да, можем да имаме някакви хаки решения, като да имаме отделен бранч за... Т.е. мастър да е текущия текст, а пък отделен бранч за текста, който е в сила в момента. Но това ще е някакви хакове върху Git. Също така имаме връзки между нормативните актове. Git сам по себе си е една база данни, може да си я представим в случая, но нормативните актове имат връзки. Те реферират помежду си, членови алинеи, които връзки бихме ги загубили, ако нямаме начин да ги опишем. Имаме рефакторинг на законите. Т.е. когато се прокарва едно изменение, то изменя други закони и това нещо също няма как да го отразим в Git само. Т.е. трябва да имаме нещо отгоре. Ще така нещо, което се сетих с нощи и го дописах, и то е отменени текстове. Нали, целият законодателен процес на предложения, приемане, публикуване на Държавен вестник е едно, но в един момент Конституционният съд казва ми, тук член 3 и член 7 противоречат на Конституцията, съответно те не могат да бъдат в сила. И съответно някой трябва да следи и решенията на Конституционния съд и да ги прилага върху текущия мастър, за да отменя някакви текстове. Вас мога да отменя наредби на изпълнителната власт и на местната. Така че само Git не е достатъчен. Т.е. трябва да помислим върху това какво можем да ползваме заедно с Git или върху Git, така че да представим нормативната уредба в машинно четим вид. Аз имам предложение към всички и то е един проект OpenLex. В момента е изцяло празен, така че имаме свободата да правим каквото си искаме по него и да моделираме нещата от нулата, но да го използваме за да направим първата стъпка към едно по-отворено законодателство. Какво трябва да се случи в този проект? Първо трябва да съберем всички изменителни текстове. От 2009 можем да ги скрейпнем през PDF-ите от Държавен вестник. От преди това трудно. Можем да поискаме архивите на редакция на нормативни актове, която споменах. Можем да ги поискаме евентуално и от правно-информационните системи. Ще видим. Но трябва някакси да се здобием с всички тия изменителни параграфи, разпоредби, за да можем да получим всички дифове и съответно истинска консолидирана версия.
Можем да вземем просто консолидираната версия към някой момент и оттам нататък да прилагаме дифове, също е решение. Трябва да си изберем модел за представяне на тия данни. Ще видим се малко какви са стандартите, възможни за представяне на тия данни, но можем просто да питаме и Legislation Go UK какво са приложили. При тях има специфики, тъй като британското законодателство има Шотландия, има Уейлс, които също имат нормативни актове, които имат някакво взаимодействие с тези на Великобритания. Там има малко повече осложнения, които при нас не са нужни, но така или иначе е добре да видим те как представят нормативните си актове. Трансформирането на изменителни параграфи в дифове, т.е. това, което ви показах преди малко, че след думите хикс се добавят думите еди кой си или се добавя запетая и думите се изтриват, този свободен текст за представяне на изменения трябва някакси да се превърне в формализиран диф. Това е трудно. Това не е непременно постижима задача дори. Според мен ще има някакви случаи, в които то няма да може да стане, но те са сравнително малко и системата ще може да ги изкарва като проблемни, така че със ръчна намеса да могат да се разрешат това какво точно значи. Плюса е, че в момента всички нормативни актове минават през дирекция в Министерски съвет по коректор стилистика и в Народно събрание през юристи, така че поне стилово, горе-долу, нещата са сходни. Тоест можем да разчитаме, че има някаква консистентност в стила на тия изменителни параграфи. Някъде ще пише след думите, другаде ще пише след изречението, другаде ще пише след третата дума, има такива опции, но те са краен брой случаи и можем да ги покрием според мен. Не казвам, че е непременно 100% решима задача, много интересна задача е как да представим този човешки текст в машинен, но според мен на 90% ще може да бъде постигнат. Съответно, като е постигнем тази задача, ще можем да прилагаме тези дифове върху initial commit-ите, върху текущите консолидирани версии, така че да получаваме към даден момент коя е версията, което е чудесно. И накрая, след като имаме модела, след като имаме приложените дифове, ще можем да имаме достъп, връзки между законите, API-та. API-та, между другото, са доста полезни в случая, тъй като информационни системи ще могат да зависят от законови текстове. Те в момента системите в администрацията се базират на някакво нормативно основание. Някой закон казва, ти трябва да обработваш тези и тези данни, да събираш данни за имотите на хората. И съответно, например, в Агенция за обществени поръчки, таблиците в базата данни са буквално по членове алинеи. В смисъл, това е секция 53, е някакво приложение към закона. И, нали, секция 53 не ти говори нищо като програмист, обаче ако познаваш ЗОП, там си знаеш кое е секция 53. Информационните системи могат да се връзват към конкретни членове алинеи през API и когато, например, те бъдат изменени, това да поне да вдига някакъв флаг и да казва на изпълнителя, тук ти измениха закона, явиш как мога да го промениш. Технически решения и стандарти за един такъв евентуален проект. Има, за щастие, хора са събрали и са описали всички възможни неща, които могат да случат с законодателството. LegalXML/LegalDocumentML са стандарти, които се ползват между другото и в Legislation.gov UK за описание на закони. XML, да, звучи грозно, но върши работа. MetaLex е сходно. Нали, кое е по-добро и кое не е по-добро, ще трябва да преценим. Има и RDF стандарт, който отново в Legislation.gov UK се използва за част от функционалността, на кое точно ще изберем, зависи от колко е приложимо за конкретно нашето законодателство и нашите практики. Трябва да ползваме все пак някаква база данни. Нали, тия XML-и хубаво ще ги опишем, но можем да ги съхраняваме по някакъв начин. Можем наистина да ги ползваме, да ги съхраняваме в Git. Може да ги наливаме в един Git, като ползваме Git не като source control инструмента, ми като база данни през API-тори. Можем да ползваме и някаква граф база данни, която да описва връзките между законите. Можем да ползваме различни неща. В Legislation.gov UK ползват граф база данни за част от функционалността, ползват обикновена база данни, релационна за запазването просто на XML-ите. Може да е изцяло, примерно MongoDB, отворена е вратата за решения, които са подходящи. Имаме стандарт за отворен интерфейс, т.е. когато вече това нещо е готово, ще можем да консумираме законите през стандартен интерфейс, който е Open Legislation. Използва го в Нью Йорк, както споменах преди малко. Един инструмент,
който е за въпросното колаборативно законотворчество, който е написан от Европейската комисия или по-скоро по нейна поръчка, който дава възможност на творящите закони, на тия работни групи и комисии, да пишат наистина в един споделен документ, обаче не той да бъде Google Docs, който да не е, да няма концепцията за член на линея, ми просто да бъде някакви булети. Този инструмент използва в към момента, мисля, че MetaLex, за да описва нормативните актове. Тоест, в идеалния случай инструментът, с който се пишат законите, ще ни плюе тези формализирани описания, тези XML-и, вместо ние после да се опитваме да ги намапваме, като скрейпваме и като трансформираме. Но това е някакво далечно бъдеще. Предложения за допълнителна функционалност също не липсват и съответно ще бъдат приемани на драго сърце. Named Entity Recognition. Тоест, фащаме един текст и започваме да търсим named entities. Това са, например, органи на власт, министри или институции. Нали, примерно, когато изменяхме закона за електронно управление, заменихме в 30 закона министър на транспорта, информационните технологии и съобщенията с председателя на Държавна агенция електронно управление. Сега това нещо е mass replace, който обаче, ако имаш разпознат entity-то Министерство на транспорта или министър на транспорта, ще му просто да кажеш, дай ми всичките места, където се среща министър на транспорта и ми ги замени, замени референцията към него с новата институция, а не просто текстов реплейс, защото стават и грешки. Примерно, преди второ четене бяхме изпуснали на две места. И нали, на някакви места заменяме министър на транспорта, но в някакви закони, в един или два, е останал. Нали, някой се сети, видяхме, оправихме го, но ако имаме named entity recognition и тия мапинги, това ще бъде доста по-лесно и няма да се допускат такива грешки. Тук е малко science fiction граничещо. Та идея не е моя, следващата, на един познат е, но да анотираме или идентифицираме по някакъв начин основните елементи на правните норми. Това вече е философия на правото, но една правна норма се състои от хипотеза, т.е. какви са условията, при които тя се прилага, диспозиция и санкция, т.е. какво трябва да правиш и какво се случи, ако не го направиш. Съответно, чрез някакъв умен анализ на текст, машинно самообучение, изкуствен интелект, както искаме да го наричаме, можем да раздробим тези норми на тези съставни части. Съответно, това може да направи приложението и малко по-систематично. Разбира се, това не означава, че ще можем да пишем програми на пролог, които да заменят съдиите, защото нали, идва исковата молба, той вижда, аха, тук те искат по-точлен, имаме нормите разписани в машинно четим вид и пролог програмата ви плюе, виновен, невиновен, глобата е 1000-2000, 3 години затвор и това е. Това няма да стане, поне не скоро, тъй като освен нормативния акт имаш и много контекст. Имаш някаква правна рамка, която и реален свят, който не мога да опишеш толкова лесно в пролог програмата. И звучи много примамливо, но имаше даже наскоро някаква статия, как някакъв AI победил студенти по право в някакви казуси. Е само, че тия казуси са супер добре структурирано, формално описани, така че AI да може да ги разбере. И нали, естествено, че е по-оптимален от човешка работа, защото трябва да проверява хипотези. Обаче реалният свят е доста по-сложен и няма да можем да го опишем достатъчно добре, така че софтуер да може да решава изхода на дела, но може да дава предположение. Тоест шансът ти да си прав в този случай е 70%. И ти се решава дали да водиш дело или да не водиш дело. Всякакви други варианти за разбиване още на нормите на техните съставни части би било полезно и интересно, но не е непременно задължително. Та, как би се движил един такъв проект? Аз хубаво го предлагам, но за съжаление няма да мога да го движа фултайм. Така че в духа на open source ще трябва доста допринасящи хора и доста пишещи. Общото се търсят координатори, програмисти, разбира се, всеки в свободното си време, на който му е интересна темата. Моята роля би била цялото знание, което имам по тази тема, да го дам и да го приложа. Също да пиша код, разбира се, няма да се скатавам. Контакти, включително с въпросния човек от Legislation.gov.uk, с който сме си писали, което ми беше нужно, за да формулирам поне нашия бъдещ проект в пътната карта, но и не само, т.е. с българските институции, които до някъде и те имат тази болка, някои от тях я осъзнават. Моят принос би бил такъв. Какви са ни опциите да получим данните? Т.е. това е основно отправната точка, как взимаме initial commit-а и всичките дифове. Ами, както казах, мога да ги скрейпнем, част от тях, от Държавен вестник.
можем да ги поискаме от редакция на нормативни актове по закон за достъп до обществена информация. Те са длъжни да ни ги дадат, защото са в някакви архиви някъде. Дали това ще бъде достатъчно, колко пари ще искат също така, защото и това е въпрос. Можем да се свържем и с правно информационните системи. Нали, както казах, те не са лошите. В момента CIO предоставя безплатно на LexBG, т.е. те имат някакви отношения помежду си, но за гражданите в крайна сметка е безплатно. Така че нали, те не непременно се притесняват, че някой ще им убие бизнеса, като публикуваме законите в свободна форма. По-скоро не, техният бизнес е свързан с правната, с съдебната практика, с бизнес интелидженс, т.е. те събират данни, примерно от търговски регистър и други регистри и ти дават бизнес интелидженс. Когато правиш сделка с някой, дали кой е собственик на тази фирма, но кои са и свързаните с нея фирми, което търговския регистър сам по себе си не ти дава. И нали, по същата логика, ако приемем, че те биха се притеснявали, че като отворим законите, техният бизнес ще умре, като отворихме търговския регистър, бизнес интелидженс им не умря. Защото търговския регистър е един голям zip с XML-и, който е неизползваем за нормални хора. А пък те, API, CLO и другите, дават доста удобен потребителски интерфейс за това да намираме връзките между фирмите. Така че не мисля, че те са чак толкова притеснени от нали, едно правилно публично публикуване на тези закони. Следващата стъпка – много код. Ще трябва да се правят много експерименти, които ще бъдат доста интересни. Както казах, нали, стигането от текстово описание до консолидиране, т.е. до GIF и оттам прилагането му до консолидирана версия е предизвикателство. Може да правим някакъв прототип, който да не работи с всички закони, т.е. всичките 300 и кусур закона, ами с няколко само, за да им дали работи. И в крайна сметка това нещо можем да го дарим на Министерски съвет или на Народно събрание. Всъщност този подход работи. Портала за отворени данни в момента е направен от група хора, като open source проект, на база на open source проект и е дарен на Министерски съвет. И Министерски съвет го ползва и до днес. Той е дарен портал. Така че те не непременно ще откажат, ако им се даде нещо читаво, работещо, което решава всички проблеми, които изредих до момента. Ако пък не се получи нищо конкретно, т.е. ако не успеем да направим проект, който да работи, да е стабилен и да можем да го дарим, все пак ще можем да направим някакъв доклад с препоръки, като какви стандарти да ползват, кои са приложими в нашето законодателство, като какви инструменти да се ползват за цялото колаборативно законотворчество. Та ще има ползи дори в крайна сметка да не произведем крайен продукт. С това нещо стигаме до заключителните разпоредби на нашия закон и отварям стената за въпроси и ви благодаря за вниманието. Пейо. На микрофона. За стрима. Ти разказа достатъчно много какво, но не покри според мен защо. Може да покриш малко повече use case, защо да се правят тези неща и какво би било възможно, ако се направят. Към крайната цел, ако мога да го хванеш. Ами то, самата цел е, както казах, да имаме публично достъпни закони, което в момента не е много... Нали, това е базовата цел. Тя в момента почти непостигната, макар че имаме LexBG наистина, то утре мога да го няма. То в момента е пълно с реклами, които го правят неудобно. Сега, отгоре на това, сигурно има доста use cases, за които не съм се изсетил, но представяйки законодателството в такава форма, дори би открил и бизнес възможности. Тоест, като имаме законите в такъв формат, някои фирми могат да направят услуга, последене на... Примерно, тебе те интересува ЗОП, защото участваш в обществени поръчки. И следиш член 33, 47, 48 на ЗОП, кога се изменя. И това ти прави нотификация, кога се изменя ЗОП. Сега да, може би API CIO го прави това нещо и в момента, но те разчитат на цялата си инфраструктура от процеси по консолидиране на законите, което е тежест. Тая тежест може да бъде избегната изцяло, като просто те се съставят по този начин. Ако имаш други идеи, съм на среща, знаеш. Интересно, то си прекарал повече време да го мислиш. Това ми е интересно, ти какво го си измисли. Благодаря. Божо, чудесна идеята за консолидирана версия, официална, с всички технологични въпроси, които трябва да бъдат решени, за да се получи оптимално. Идеята за проекта е великолепна, но според мен
би трябвало да се отиде малко по-далеч в идеята. Класическият пример с да се обеси и не да се освободи, в която не е ясно кой е преместил запитаята. Кой е преместил запитаята е изключително важно. Да. У нас в момента бъка в законотворчеството с такива примери. Беше направен опит наглите да бъдат освободени една част с целева промяна в закон. Обществото не знае кой е предложил тая промяна, т.е. на кого е било платено. А е добре да го знае. ГИТ е идеалният вариант за този случай, само че наистина е труден за юристите. Но има квалифицирани хора, които могат да са им в помощ и да се ползва. А може би нашия проект, за който този проект, вече го чувствам като близък, също да върви в такава някаква посока, защото законотворчеството е не по-малко важно от консолидацията. Да. Кой точно е предложил тая запетайка? Това изречение, промяната в оригиналния текст, който другия, кой е предложил оригиналния текст и кой е промяната? Това е изключително важно. Аз съм напълно съгласен. Нали, аз за това казах, че този проект е само първа стъпка. Имаше и други точки, които не бяха в болт, които са електронизирането на целият този процес. И дори в един идеален свят идентифицираме с електронна идентификация, предлагаме текстове, депутати. Нали, той и в момента, между другото, може да проследиш кой го е предложил. Има, от заседанията има някакви протоколи, които след като ония ленти се свалят от машината, хората ги преписват и излиза протокол някакъв. Ориентирането в този протокол наистина е сложно, но ако много търсиш кой е предложил нещо на комисия или на заседание, или внасянето пък на текстове по официалния ред си се документира. Тоест има как да се проследи, макар и да е под Дъглас Адамс в мазето без кружка с внимание леопард. Лично. Да, нали, проследимо е, по-трудно малко може би, особено за IT хора, но в момента е възможно. Нали, в идеалния вариант би било, дай ми всички предложения на този депутат, защото в момента това нещо по-скоро го няма. Те са участващи в, тоест, един законопроект се предлага от N на брой депутати, еди кой си и група народни представители. И, нали, те само са подписали, не са го писали. Така че това е малко по-фъзи. Затова фокусирането върху една част, която е по-постижима, според мен е по-двата първа стъпка, оттам нататък вече sky is the limit. Във връзка с това, като засегна колегата и на микрофона малко повече. Във връзка с това, което колегата засегна и тези не болнати точки, всъщност основна част е този колаборационен процес, който ти обясни. Всъщност той имплицитно налага начин на работа на тези, които предлагат законите и начина по който те си колаборират, когато изработват или предлагат изменения. И сега тук всичко е много хубаво, страхотно ми харесва. Въпросът е, че, както и ти сам разбираш, ще е много трудно да се наложи някакъв такъв модел на действащите политици, депутати и административни органи. Но така или иначе трябва да се почне от някъде. Така че, действително, дори само информационната част да се създаде с този проект ще е изключително важно. И дай Боже пък някои от тези допълнителни ползи, бих казал, защото те са самите, също да се осъществят и те да ги приемат, да ги припознаят и да се промени начинът на работа. Странична такава, как да кажа, предложение към базите данни, Elasticsearch мисля, че би бил полезен също. Да, да. За пълнотекстово търсене със сигурност. Благодаря за презентацията. Много задълбочена работа и рядко хора, които разбират от така нов прочит на текста, работят върху законодателството, за което благодаря. Мисля, че обаче се допуска една съществена грешка и това е да се акцентира върху двете кръгчета, които разделят хората. Хората с GitHub акаунти, юристи, визирам. Всъщност трябва да се търси мястото, където нещата се пресичат и обединяват. Аз лично като юрист твърдя, че
правото е нещо, което е най-близко от всичките хуманитарни науки до програмирането и до математиката. Така че би могло доста лесно да се реши всеки един от поставените въпроси. Включително политическия въпрос, който колегата току-що засегна, а именно нежеланието на властимащите да създадат система, която ще проследява и ще парира техните злоупотреби. Точно това би се случило, ако един такъв проект се реализира. Когато държавата не желая нещо да направи или тези, които управляват държавата, препятстват правенето му, хората в частната си инициатива биха могли да го направят. Същото като с правно-информационните системи, които предоставят консолидирани законодателни текстове. Нещо, което държавата по закон е длъжна да даде, но не го дава. Всъщност държавата е закононарушител чрез това. Така че няма никакъв проблем един такъв проект да се развие и да даде своите добри резултати, дори държавата да препятства неговото случване, като разбира се политиците няма да са доволни изведнъж да бъдат отрязани хранилките им. Но лично аз акцентирам да се търсят не граничните зони, не разделенията между различните така гилдии в обществото, а да се търси общото между тях, защото само чрез обединение и съвместни усилия ще се постигне решаване на тази задача, която тук е повдигната. И добрата новина е, че това е много лесно да се случи, защото наистина правото е много формално и много близко до програмните и математическите логики. Благодаря. Аз съм напълно съгласен. Тая графика беше повече за комичен ефект от една дискусия по точно тази тема в Quora. Наистина с малко по-ползваеми инструменти върху Git тази дупка може да бъде преодоляна много лесно, така че не това е проблема наистина.